Първото издание на парад за класически автомобили и мотоциклети започна преди минути в Софийския квартал Владая. Там е Велина Сашева. Добър ден, Велина. Добър ден! Първият ретропарад във Владая събра над 100 автомобила от различни националности. Това е цивилната версия на американски военен джип. Той е произведен през 61-ва година и разбира се е реставриран, за да е в състоянието, което го виждаме днес. И в България е от 20 години. Водя ви и към един друг американски красавец, който е от 1978 година, от вече не толкова популярната марка Oldsmobile. Тук има автомобили, които са немски, италиански, френски. Има също така и много интересни експонати, като най-стария, който сега ще ви покажа. Това е Chrysler от 1936 година. Той е бил возилото на Данил Крапчев. Ще се опитам да се повозя малко на него. Той е доста обновен. Не е в първоначалната си версия, но шофирането му е като на всички останали автомобили. Всички колекционери разказват, че най-ценното на ретро машините е, че носят духа на времето. Велина Сашева за ретро-атракцията във Владая.